днешното видео ще играем на Doros 2. След 200 години най-сетне пуснаха Doros 2. Най-сетне ще може да играем на нея. И ако искате още на други видеа, както ви казах по-нататък, на Fortnite мога да играя, защото сега на този телефон не мога. И не качвам толкова много рядко видеа, защото на този телефон, на моят телефон сегашния, на който снимам, ми забива в някои моменти, както виждате сега ми забива, и не мога да качвам често, защото ще ви дразни само да ви забива. И с няколко месеца ще купя по-хубав телефон, който е геймърски и ще има по-голям памет и мога да снимам по-рядко, по-забавни видеа. И ако искате още видеа и на други игри, на дъра, да се абонирате, да лайкнете и приятен клип. Че за малко си мислех, че пак бъда на игра, защото днеска преди малко, защото днеска пътувах и малко играх в автобуса до Рус и да. Дай почваме да те пляскаме. Така. Баща ти. Виждате как ми лагва. Защото нещо ми се развали от телефона. Айде понякога говоря така тихо, защото просто понякога ме боли гърлото, сега както сега ме боли. Стига се въртя около мен, беше та плясна с та... забрах името, се каже. Светеща пръчка. О, мама ти. Той не иска намери друго, защото играхме. Аз малко се самоубих, не искам, това е друго въпрос. За шкафове. Абе, шефе, бе, тука има, бе. Майта ти има полезното изкопаемо. Усещаме как ще умре той. На тази страна трябваше. Защото днес играхме, тук си играхме с тази речка, докато го разбереме. Дай, бе. Мама ти. Тук това. За фенерче батерия. Пардон. Опа. Днес бе. Ако? Добре, това ми е чудно, що прави така, като някой влезне. Защото днеска се крихме. Да, няма да питам. Някой може да пише в коментарите, ако някой знае защо става така, като някой влезне. Здрасти. Тъпо ми стои отстрани на екрана и да. Не. Това е, тук е лесно. Беше лесно, днеска се въртяхме като кукундери, докато го разбереме. Просто по шкафовете най-лесно може да бъде. Ето едната.
Сега трябва да щупим от тази... Добре, той намери. Ама трябва да го щупим, защото да... Добре, не е на мене. Сега трябва да върнем количката. Трябва да избутаме, защото тя бие демидж също. Аз не иска го тесък и на малко остане, ще да умра от количката. Сега го тъцъкаме. Така. Така насам. Защото до някъде играх, аз умрях от някакви прилипи, защото аз преди малко реших да гледам Хари как играе, но реших да не го гледам, защото много ще е тъпо да знам как да я мина. И да. И видях само един на коментар как му е написал, че като тия прилипи, не светкам, защото да. Охо, очи. Така да се някой ден си чупа краката. Аха, ясно. Айто. Не. Те вече се телепортват и очи, ясно. Ехе, телепортват и се майка ти. Да, стълба има. Аз не знам на къде дръп бутнах. Айде да внимавам, защото тук по някакво може нещо да се чупи плода и аз умра. Мамо? Ти ли си? Не. Почваме пак с глупостите. Дами и господа. Тук е мощна пръчица. Уху, баба ти е тук. Това е по от модерните. С ключови апарати трябва. Знаеш какво? Да, и той се казва Гошо. Аз му казвам името много за момент. Така. Че се опитам да отворя с тебе. Да се опитам да отворя с тебе ние. Стой да се опитам да отворя с тебе. Стой на място, да те изпълням като ключ. Стой на място, да те изпълням като ключ. Не става. Много си малък. Нищо бе. Ади, ако се чуеш, защото някоя... Той съобщи, той не говори. Защото е жена. Мамо. Ще я се ударя. Добре. Може да продължаваме напред. За сега ще млъкнеш, защото само глупости разя. Да. Продължавам напред и не светкам. С тия може да светкам. Или... Какво? Ау! Какво става, бе? Да. Много ти е смешно. Аз се махам. Дори не знам как не ме уби. Че има ли хил? Има ли хил някъде тук? Хайде. Хил. Не ми трябват парички, но и благодаря. Хил. Трябва ми хил. Няма хил. Трябва ми хил. Внимавай за тия. За какво да внимавам? Това ми скочи от нищото. Или може ме пълно. Да. Тук той днеска умря.
Някак си. Не знам той как умря така. Аде умря от ръши. Значи да се... Аз тъкмо му казвам че това е друга стая, той... Той поможе ли да дойде? Фигурата може ли да дойде до тук? Май не може. Айде, както ви казах в интрото, като си взема новия телефон, тогава ще качвам по-рядко видеа и по-забавни. Ръжи. Добре, не разбрах какво стана. Наби ми демидж, като влезнах. Не, аз дори не влезнах, не спамих. Ато... Така. Опит 2. И този път моля да не умираме от най-нупското... Той не ми каже, че ги намери трите за 2 секунди. Уверено. Как се рапортва човек? Стой. Човек, как се рапортва човек? Никъде ти видим. Така. Чат. Нямайте баба. За 2 секунди аз още не съм влезнал той. Не би умен. Тук днеска влезнах. Ама много ми страна, ще излезна. Ето. Има нещо отзади. Може би като влезнеш ми набие демидж или не знам. Защото ето... Ще ви покажа в друг. Ето този вижте сега. Примерно. Влизам. Излизам. Ето вижте вътре. Да. Може би по вторен път после не мога да влезнеш. Или можеш и ще ти набие демидж, по-малко може да стоиш. И аз не знам просто. Мамо, ти ли си? Добре, не е мама. Тати. За това са тия лампички. Не. Стой си там. Стой там. Бъди добро животно. Стой там. Стой там.
Добре. Аз мислих, че ще има втора, затова изчаках. Ще трябва да му скочи на него. Ще чух как нещо се движи към нас. Добре, тук има за къде се скрием. Не. Добре, поне брал, че не дойде чудовище. Аз ми изкликнах. Така. Значи разбрах за какво се ползват и тия са по-отгоре може да изкочат. Аз се върнах много с момента. Сега няма да е лошо да се опитаме да я минем. Ако не е в друг епизод ще опитаме. Така. Го нацелих Майк Тайсън. Чакаме бе, батко, няма ти гейм задните части. What? What the fuck? Ръш. Ние сме като дрим, само ръшкаме напред. Знаеш какво, аз не знам за какво толкова ги събираме. О. Дай път на дамите. Ясно. О, ето тук ми изкочиха с тия скрепите. И аз се крех като мишка въгъла. И се върнахме пак тук. И аз пак правя това като жена бягам, защото дори не знам как се мина. Така да е. Не бе. Добре. Що може му удари? Заверно, ако дойде, ръскам играта. Аз ще кемпя тук. Wait a minute! Ай, служи лампичката е. Кружката да е, каква е лампичка. Вадите му полезния кривогледен, тъпоъгълен, умен, глуповелен триъгълник. Да, много сме умни. Тук да не си завря в гащите, да не си гис. И сега ще го питам. Абе. Той е взе. Значи аз съм бил много сляп, ето тук май била. Чул как ние ще взе. О, да, ето. Не свети. Баса, няма ли да ни убият тук, не сме на свето? Не разбирам логиката. Да, ще не правят, аз не исках запалка. Няма коментирам. То аз му казах, че не иска умрях. Викат ми нищо не правят. Аз запалих се. Включих запалката и умрях.
Ай, слизай надолу, бе. Да ти му жена, така че се слиза, така че се слиза. Кружка. Чакай. Искай да не дадеш му моя пухна в газа. Нищо не сте чули? Нищо не сте чули? Това ще го изрежа. Ще ви дам на всеки по бомбон. Никой не го е чул от това. Никой не го е чул. На всеки ще му дам по бомбон. Айде. Жив съм, бе! И той е жив, бе. Да беше умрял, бе, без сами. Без сами пречеш. Ей, какъв съм приятел. Получих някакъв achievement. Ходи, бе, пак да ти скочат на тебе. О! Ай, тук пак трябваше ги помним. Добре, не е 117. Без 118. 118. Я мокни. Сега ако там хапе... Сега ако там хапе... Ще го намеря и ще го начукам някъде. Не. Сега ако това... Тази количка ще ми щупи краката. Джони ме начука в една стаечка. О. Добре, и двете са при мен. Дори не знам дали трябва да са две. Ето хубавото е, че в шкафовете така, като ги отвариш, примерно хил има, чуваш дали има нещо вътре, нещо да търсиш. И така да знаеш дали се заслужава. Вики майката не съм там. Обърни се, стой на място. Стой на място, бе, няма да гони, бе. Стой на място. Стой на място. Давай да стой да ти го слушаш. Оле, как ми лаги? Мамо? Оле. Да, аз сега умрях. Защото спрях на едно място. Умрях. Моли се, кажи, че е напред. Моли се, кажи, че е напред. И той умля. И той ли умля? Да, умлял е. Много е умлял, че го. Да, умлял е той. Той е умлял. Последен рунд. Хора, това беше от видеото. Ако е харесало,
А, че наистина от няколко съм, като наистина от няколко месеца забравям вече какво е там накрая. Да първо, съжалявам, че това беше от клипа, но както ви казах в началото и в интрото и в клипа, като се взема новия телефон, тогава ще снимам по-рядко и повече клипчета и по-забавно. Не знам, че и аз като си ги дори не са ми забавни, но по-нататък обещавам ви, ще са по-забавни, ще има повече контент, ще снимаме с повече хора и ще може да си говорим, ще събереме повече и дъра, но това че дъра, може да играме и на Brawl Stars и на всичко друго, на Fortnite също. И това беше от клипа, да се абонирате с камбанка, ако сте нови, и да праснете хубаво лайка, така да го хванете, да го напляскате хубаво и бай от мене и ще ви дам бомбона, ако се абонирате, да знаете.